Мария живее заедно с съпруга си. Двамата разполагат с около 600 лева за месеца, с които да покрият ежедневните си нужди. Тя плете терлици и ги продава, за да си помагат. Моето момиче, излезнала съм е тук да помръзна малко и с надеждата, че ще продам нещо, но нищо не се продава. Това, което ми е необходимо, това вземаме. Ние вече дрехи, такива неща не вземаме за храна. Според годишния доклад за заетостта на Европейската комисия, много от българите са в риск от бедност. Страната ни е рекордьор и в неравенството в доходите на населението. Над 8 пъти е разликата между най-богатите и най-бедните в България. Променило се при това към влошаване. 7,6 пъти беше през 2019 година разликата между най-бедните и най-богатите, докато в момента 8,2 пъти. Ако вземем 20% най-богати, 200% най-бедни. Ако вземем пък 10% най-богати спрямо 10% най-бедни, разликата е 15 пъти, което е повече дори от Северна Македония, така че България има проблем с неравенствата. Станимир е сред образованите млади хора, които получават сравнително добри доходи, но далеч от средните за Европейския съюз. Аз съм на 26 години и за възрастта си с това, което се занимавам, считам, че доходите, които получавам, са ми абсолютно достатъчни. Когато имам желание за някаква инвестиция, мога да я направя, но пак не говорим за нещо, което е изключително регулярно. България е в критичната точка и по други категории според доклада. Сред тях са преждевременно напускане на образованието, ниско ниво на индивидуални базови дигитални умения и висок процент на млади хора, които са неработещи и неучещи. Напускането на образованието е много страшно. Голям е процента на до 29 години на младежите, които нито учат, нито работят. И вече кадърния, качественият човек, като не може да се реализира тук, той търси своето място, къде се реализира. Средният показател за държавите членки на Европейския съюз за неравенството в доходите е около 5 пъти. Държави като Румъния и Испания се доближават до нас като брой критични точки, но само за България всичките са с социален характер.